Добър ден, добър вечер и whatever част на деня вие гледате нови епизод на Inglourious Guns. Темата е Star Wars или както някои разпространители в България го превеждат Междузвездни войни. Ние си го знаем така от време оно, още когато имаше мавзолей и всички бяха щастливи и се редяха на опашки за хляб. Причината да правим този не Крисмас спешъл е, защото някъде около Крисмас или може би преди Крисмас, декември месец ще очакваме епизод 7 на Междузвездни войни, дългочаканата трета трилогия на популярната сага. Тук сме се събрали с олигофрените Димитър Дринов, Благо Иванов, абсолютните Дарт Вейдър фенове. Неговата тениска няма пари. Nobody gives a fuck about it. То освен тези двамата, имаме и новото попълнение, част от кънтовете, който така или иначе никога не се явясва. Най-накрая успяхме да я хванем. Това е Светли Дамянова. Здравейте и на тримата. Hello! Здрасти! Виждам, че ви е много забавно. Защо ви е толкова забавно? Заради прическата на Хейдън Кристенсен или заради присъствието на, както нашия талисман Трайчо казва, сина кръстоска между Рон Пърлман и Юди Голдбърг, негъра Stormtrooper в трейлера на епизод 7. Искам да ми кажете защо се смеете. Не, няма да му казвам. Няма да изпадаме в някакви дребнавости. Заради цветнокожето ли, момче? Заради това е? Не. Кое те притеснява? Това между другото е малумна критика и аз съм я чувал казана на сериозно, не просто както нашия талисман Трайчо да се шегува, да ни дразни. Имаше истинска критика към първия тизър на новия Star Wars, че има някакъв негър, който на всичкото отгоре си позволява да е потен. Представаш ли си? Това просто е... Не, това е супер малумен филм, разбираш ли? Но филмът е малумен, след като има негър, който си позволява да е потен. И това роди много яки меми. Обаче, всъщност, моят проблем с критиката към негъра е, че те обясняват как може да имаш клонинг негър на Джанго Фет. И ти кажеш, чакай, не, момент, нали, защото това не са клон трупърс, това са сторм трупърс. Сторм трупърите са рекрут, те са немици, докато клонингите в прикол трилогията, нали, съответно, те са клонинги, но те са доста отдавна умрели, защото, нали, са умрели отдавна. Но штурмоваците нямат нищо още с клонингите, това трябва да се разграничи, нали. Нито един според теб от Stormtrooper-ите няма... Не съм правил дисертация по темата. Нещо друго много важно, което ти пропусна е важно сега. Повода да направим този, нали, Star Wars Special не е само, че идва, нали, през Коледа нов епизод, а това, че всъщност миналия месец, някъде около 15 април до към... всъщност до 4 май, когато е деня на Star Wars, имаме страшно много Star Wars неща. Всякакви. Star Wars имаше... Things. Да, имаше, нали, разбира се, пореден втори всъщност трейлер на Силата. Тизър трейлер. Тизър трейлер, да, на Силата се пробужда. Имаше първи трейлер на втори сезон на Star Wars Rebels, играта, Battlefront. Да. Заради която ще трябва да си купуваме нови компютри, защото не ни върви. Не, Благо ще си купи. И ние ще ходим в тях. Много ясно, да. Много си хитър. Ще ходим си изредим във вас. Ще му си изредим. Ще ми си изрите на компютър. И да не забравяме изтеклия. Изтеклия? Тогава беше... Изтеклия? Може през времето, когато записваме и се излъчва епизода, може да излезна оригиналната версия, но сега в момента е само изтекал тизър трейлер на първия филм от спин-офф поредицата. Rogue One, да. Което ти е всъщност... От Star Wars Anthology, така ще се казва... Което ти е приквел на джедаите. На нова надежда. На нова надежда. Да. Не, на джедаите. Да, бе, не, бе, напротив. Добре, това е преди да откраднат плановете на Звездата на смъртта. Да, обаче за коя от двете? Аз мисля, че е за втората. Не, между 3 и 4 и по-близко до 4. Няма значение, ще видим след там 2 години. Не, бе, 100% гаранция. Окей, може, няма значение. Въпросът, че имаше страшно много неща, които случиха и бяха много надървещи. Имаше, нали, този Star Wars Celebration, ли се кажеш, да. Конвенцията, на която някакви, нали, луките налево, наляво, надясно имаше. И, нали, цялата тази емоция е добър повод да подгреме сега да говорим за 6-те филма, да си обсъдим темата за филмите, които наполовина обичаме, наполовина не толкова. На рождения ден на операцията, извиня, че те прекъснах, на рождения ден на операцията трима души дойдоха да ме питат и така, защо хората се посъзяват на този трейлер, новия тизър трейлер, какво толкова има, някаква тъпотия. Искаш да кажеш ли? Кажи, защо на хората им става приятно? Абсолютен вътрешен гадълти в момента, в който видиш. Ама дай да се чуе гласа, дай да чуе страх. Значи това не е истинската Светли, която си глупи и си шепти. Ще се прави на скромна тук.
Да, няма да чупим кружки, ама може да си говориш нормално. Абсолютно знам, но в момента, в който трейлъра се появи, тизър трейлъра се появи, аз си, първо нямах физическо време да го видя на компютър нормално в офиса и върва по улицата. По улицата. На телефона! Гледах на телефона ли го бе? Значи, първият път, да! Това е еквивалентно на скринър за него. Ама, не, не можах да издържа. Просто защото гъдъл е... Крещя ли в трамвая да те гледа? Почти да ти кажа. Не, в първия момент, като го видях финала, особено финала, чуй го. Добре, може да, защо се развълна? Не знам, не знам, братче, нямам хоролините вътре в кръвта, братче. На финала на този тизър тейлър аз сетих за теб. В момента някъде някой оглушава. Да, и защо? Защото Светли има фетиш към Харисън Форд, независимо колко обици има, независимо колко калисти фло харти и щукал. Отвратително е тази. Защо? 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 Да създадем този екзистенциален въпрос. Защото действието се развива някъде в 3-4 клас. Аз тогава гледах за първи път четвърти епизод. Който всъщност е първи. Който всъщност е оригиналния. Просто казвайте заглавията и си ще наред. Нова надежда, за нова първи надежда. И в един момент си кажа, вау, какво е това? Те са уникални, култови, архетипни герои. Няма как това да по някакъв начин да не развълнува хора, които са свикнали да... Тоест, ти тогава не си свикнал, ти тогава привиташ, тогава си изграждаш начин на възприемане на света. Star Wars всички знаем, че за много хора е нещо повече от филм. Това си е някакво събитие, сигурно, което няма да бъде повторено. Още повече, аз съм израснала с тях, гледано на кино, не забравяй. Според мен това емоционално чувство, което хората изпитват като при тебе, е подсилено и от неуспеха на новата трилогия. Нека да го кажа това преди да почнем да говорим. Не успеха за тебе. Аз знам, че ти не я харесваш. Но истинските фенове на старите Star Wars не харесват новата трилогия. И останаха разочаровани. И сега, когато излиза този трейлър, в който има толкова много неща от оригинална трилогия, всяко едно нещо, което се появява в кадър, има отгласи от старата трилогия. Толкова много прилича. Да, нищо общо с новите, с модерната част. И когато се появява това нещо, ти като видиш нещо, което наистина ти напомня на детството, мечтата, това, точно? Така, да докосне и накрая, като виждаш и Харисън Форд и Чуи, като така, Чуи, нали, вкъщи сме, ти усещаш това, значи... Носталгията е брутална. Носталгията работи, винаги работи, направена като хора. С Светли това си говорихме, че всъщност той е втория. Дори първия, нали, тия за аз харесвам и двата, но особено при втория, тия кадри, те са няколко основни кадъра, които наистина те пронизват така. Ама човек, само с музиката те трябва. Но въпросът е, че самата... Това, което видиш като картинка, е в пъти по-добро и в пъти повече Star Wars от прикол трилогията. Аз искам да бъда Сноп, аз имам неща, които харесвам в прикол трилогията. Но това, което видяхме сега, аз това смятам, че даже и първия Star Wars филм, който е режисиран от наистина майсторски добър режисьор. В жанра. Надяваме се да не прекали с ленс флеерите. Няма да има ленс флеерите, със сигурност. Нито един, значи аз не видях трябва. Може да има, съм го пропуснал, но не ми направи. Не, бе, филма и як ги да имаш ленс флеерите. Но нека да го обсъдим това нещо. Може би в процеса на разговора. Задължително ли е новата трилогия да прилича на старата? Защо трябва да го има това? Не е фен сервис, ами трябва да е в... Директно мога да отговоря, защото при положение, че ще използвам термина работи, при положение, че старата трилогия, оригиналната трилогия работи толкова добре, да, по начина по който е, и при положение, че се е видяло новата трилогия, нали, прикол трилогията, да, че има големи проблеми и съответно не се е харесала на лоялната аудитория и съответно новата аудитория е била окей сме, нали, за първи път, които се сблъскват с Star Wars, те не че не са таргета, но по-скоро са по-незначителния таргет. И добре, в следващия момент по-добре да прилича на... Аз съм съгласен, но защо трябва да правиш едно и също нещо, само защото си харесва? Тоест, Beatles като пускат белия албум, например, или групи, които решават да опитат нещо ново. Тоест, ние тази трилогия сме гледали, тя вече ни в сърцето. Защо хората не мислят нещо можеш, ново? Можеш, малко на Изус, можеш да... Не сме огледали? Не сме огледали, да. Не сме, окей, не сме. По принцип, можеш да развиеш историята. Можеш да разкажеш още неща. По стария начин. И това не е татуин, нали? Да бъде плавен. Значи преходът ще е плавен. Вижте, много е важно да имате преди това наистина точно тизър на трейлър. Да, тоест, да. Той е много залага на носталгията и филма ще разчита много на носталгия. Разбира се, обаче те заявиха недвусмислено. Това ще е филм за ново поколение герой,
нашите любимци Люк, Лея и Хан ще бъдат много-много второстепени керитари. Те ще бъдат Бен Кеноби, каквото беше в епизод 4. Аз се радвам. Което е супер. Така че филмът ще е нов, различен и ще бъде с, според мен, но много това силен ефект. Това, което е много силно, ти каза за второстепени роли. Нека да кажем пет образа от старите Star Wars, които се появяват за не много. Йода в империята за колко време се появява? Джаба, който е един от най-уникалните образи на света. Значи, тази вселена мога да позволи да има образи и герои, които се появяват за малко, но и да са... Но и Джаба и Йода, които имат, даже Йода в епизод 6 има ужасно малко екранно време, са толкова на място през цялото време. Да, работят. Той е толкова култов Star Wars. Свети каза една много, много ключова дума, тя каза архетип. Тази персистентност на Star Wars, защо съществува. Говорим за културен, говорим и за социален феномен. Защото аз съм бил на конвенции и ги виждам тия хора и те живеят в този свят. Нали? Джедайската религия, нали, наистина някакви хора вярват в тази религия. Има някакъв феномен, който излиза извън културата. Когато Лукас пише сценария на Нова надежда, той е силно повлиян от Джозеф Кембъл, който реално е фулклорист, сравнителна митология, религия, такъв тип неща го интересува. И той пише една книга още 40-те години, ако не се лъжа, която се казва «Многото лица на героя». И това е нещо, през което Лукас пречупва целият сценарий на Люк Скайуокър, е точно това, на Нова надежда. По-късно мисля, че Вашовски го ползва това нещо за матрицата. Това е и модел, една схема. Звучи малко грубо, нали, да кажеш, че е по шаблон, но това е нещо, което е работило през всичките хилядолетия. Всички възможни религии, всички възможни митологии, които ние познаваме, всичките героизации са подчинени на този модел. И това нещо, според мен, е една от причините епизод 4 да бъде такъв невероятен феномен. Разбира се, технически, дизайнерски. Лукас не е велик режисьор, но е велик концептуалист. Mm-hmm. Съчем пипето, има еродиция. Добър разказвач. Добър разказвач е реално. И в интерес на истината, моето мисъл в този смисъл, което ти казваше, че той просто е имал една история, която искал да разкаже, ползвайки нещо готово, но не подчинявайки историята си на този тип клиширани... То това не е клиширано. Имам предвид на този тип рамки, в които Блас опитва да вкара ситуацията. Ако приеме, че клишето е някаква мъртва оригиналност, той буквално я съживява. Той наистина създава, прераждат се някакви клишета mm-hmm. чрез Star Wars. И това е ужасно силно и в следващите филми, разбира се. Даже смятам, че най-добрите неща в Star Wars са не в епизод 4, в епизод 5 и епизод 6, но те стъпват на епизод 4. И в този смисъл Лукас е наистина най-важният в това нещо. Но по същия начин, както нали, стъпва върху раменете на гиганти, нали, като и наш много любим човек го е казал това нещо като реплика. Това се случи при Лукас специално в контекста на Star Wars. Абсолютно се съгласен. Аз ще се отплесна, няма да кажа нищо. Същата работа беше и с Аватар. Абсолютно съм съгласен, Да не точно модела в за героя. Абсолютно посока, да. Също нещо. Много хора казват, сценария му бил тъп и не знам си кога бе. Разликата между 1977 и 2010 година съвсем различен свят е тогава. Абсолютно. Съвсем различен свят. Публиката не е толкова капризна. Star Wars наистина е нещо, което си вау, докато вече с Аватар си, нали, офтука... Много трудно да направиш филм, който е Star Wars ефект има сега. А не може, то това е революция тогава. То това е идеята, нали, да. Всеки вече е научил. Все едно магията на киното... машина да е. Магията на киното вече не е толкова магия, много ми е прозрачно, това е на компютър. Готово. Омаловажаваш труда на хората. Аз си мисля и друго, че всъщност хората, които тогава израстваха с Междузвездни войни, казвам, говоря от собствено първо лице, единствено, че тогава. Сте израствали. Сме израствали. Много четяхме. И по съвсем различен начин възприемахме киното. Сега киното е, да не кажа, първото ежедневие, след това е четенето. Докато при нас беше по различен начин. Ние израснали сме с четенето, примерно Синовете на Великата мечка, Омир, неща, които първо вътре ти е пълно с герои, с най-различни варианти на това, което след това го виждаш екранизирано, в много по-модерен вариант, много по-завладяващо, не това, разбира се, много по-завладяващо. А защо не това? Също... Тук са същите неща. Защо не това? Може и да са, но ми изглеждат фалшиви. Изкуствени. Той наистина филмът е ужасно стерилен от тази точка. Аз съм съгласен, той е художествен, има големи проблеми. Той избери тук абсолютно най-малкото този
уж паралелен монтаж, който се опитват да правят. А той е изкопиран от... Не е верно, той е изкопиран едно към едно от предните епизоди. Да. Значи, там как не го усещам? Кое те притеснява? Не го усещам заради носталгията. Не е така, не си прав душа. Значи, ти си била различен човек тогава. Ти си била много друг човек тогава, както всички ние. И малко ли много друг човек е гледал тия филми тогава? Ти сега си го спомнеш по този начин, защото този човек малко много все още е в тебе, съществува, нали? Това е някаква такава шизофрения в добрия смисъл на думата. Аз го имам при мен това. А за мен е новите, т.е. прикол от трилогията има ужасно много проблеми, обаче има и много добри неща и според мен е да просто да кажеш, бе, много са зле не струват, ще пренебрегнеш много обективно добри неща. Не, никога не съм казвал такова. Аз не говоря за това, има и тая нагласа. Например, много хора като видят сега дигитална визия с 48 фрейма в секунда, казват, не, това не е ужасно. Значи ти си закърмена по киното да изглежда по определен начин, да, с тези декори. И като видиш една по-дигитална визия, по-стерилна, както и Хобита сега малко по-трудно се приема, но обсъждам технически така, такива драматургични всякакви други качества, просто чисто визуално дори те отблъска първи момент. Ти го виждаш това и кажеш, това не е моя Star Wars. Mm. Това веднага ти е една преграда, която е трудно. За HFR говореше, нали така? Да, за Хобита. Да, ама реално дразни там, разбираш? Самото... Не си свикнал. Ама да, не, това не е ли? Да. Дразни. Ако това е първото нещо, което си виждал, и единственото... Хората на време са реагирали така с звуковите филми, бе. Те са били наистина в потрес. Ма не, мен ми дразни окото. Да, прилича на телевизионен театър, нали? Движенията са... Това е нещо, което ти гледаш. Не само на телевизия, то е едно специфично. То не е защото е странно. Аз не казвам, ох, това е ново и е странно, не ми харесва. Просто докато го гледам, то ме разсейва. Това просто ме разсейва. Нормално е, защото просто привикваш към нов тип преживяване. Интересно, сината трилогиите нямат новата приквел трилогията няма този проблем. Тя има проблем при третата специално, защото колко знам в третия филм имаш една единствена сцена снимана на открито. Имаш един екстериор, мисля, в целия филм. Добре, това, което се усеща. Това ли е проблема на филма? Отчасти. Значи, явно е комплексно натрупване, но аз съм... Не съм апологет. Аз съм склонен да давам пас на новата трилогия поради определени причини. Аз мятам, че деца, значи ако го пусна сега това на 7-8-9 годишно детенце, ще кефи повече, отколкото на старите. Факт. Защото е много по-богато, много по... как да кажа, като анимация, дразни окото. Има непрекъснато движение, шарени, калутна шарено се радва. Смятам, че ще го оцени повече, отколкото старата трилогия. Ако приложиме нашия аршин, нали, който мериме истински доброто кино, сигурно и старите трилогии ще фейлнат, извинете за тази дума, ще се провалят, но със сигурност ще имат по-висока оценка, отколкото новата трилогия, като драматургия, герои, кое как работи, нали, начало, среда и край. Може би, окей, съгласен с това. Джаба се появява за 30 секунди, работи. Джар Джар Бинг се появява за Джар филм. Е, ужасно. Всички знаем, всички мразим Джар Джар Бинг. Мразим Джар Джар. Само че много е лесно да намразиш Джар Джар. Много е трудно да признаеш, че това е първият технически адекватен CGI характер. Проблема на филма на Джар Джар е концепцията на Джар Джар. Той просто е дразнеш персонаж, но той не е направен лошо. Той е направен добре технически. Това е супер. Проблема не е с това, че изглежда зле, проблема е с това, което е. И не забравяйте. Няма смисъл от този герой. Имаш два... Той би могъл да има, ако не дразнеш толкова. Има смисъл. Има смисъл. Той направи моста между... Аз имам екшен фигурка Джар Джар Бинкс. Нещо много важно. Значи има смисъл. В невидима заплаха имаш двама други CGI характера, които работят страхотно, изглеждат добре и са много яки и не дразнат. Кой? Бос Нас? Себулба и Лато. Да. Те са жестоки. Добре. Там няма супер. Значи и двата са уникални, пълнокръвни, но Лато му вярваш. Той е толкова яко. Супер. Нямам никакъв проблем с тях. Очевидно проблема не е в техническата част. Не, никой не коментира техническата част. Просто фейл на самия керата. И между другото това е един от момента, които Лукас наистина се вслушва. Защото в епизод 2 ти имаш две-три реплики за Джар Джар. Той се появява в епизод 3 и не казва нищо. И ти си такъв факт. Ема не, много яко. Имаше Джар Джар Бинкс беше оправдан жестоко във втора и трета серия, защото той беше човека, ще я кажа. Той беше уръдието на... на което сенатора Палпатин стана император. В смисъл беше един такъв реверанс към феновете, които го намразиха.
Може това да му е била първоначалната идея, не знам, но на мен ми харесва, че той беше виновен, той предложи, заради него стана цялата работа. Добре, това не е ли причина да го намразиш още повече? Да, но това е готина причина да го намразиш. Това има някакъв вид тук. Готина причина да го намразиш. Това е с откова, да. Умишлено е. Въпросът е това, Благой, само да го завърша, че никога не поставяш под съмнение реалността на Джар Джар Бинкс. Мене това ми харесва. Значи той е толкова истински отвратителен като някой човек, както ние дразниме половината хора в момента. Погони какъв е малуник, така Джар Джар Бинкс дразни нашия хора. Той е истински дразнител, което е супер. Има номинация за Златна малинка за най-лоша поддържаща роля. По-голямо признание от това има ли? Проблемът е, че не е било умишлено. Лукас не иска да го направи такъв, но той се оказал такъв. Помах предвид с незначителен ми се струва Джар Джар и излишен по-скоро. Кефа се на старата трилогия, на оригиналната трилогия за това, че не е претрупана с някакви образи. Семпо е, изглеждаш се, разказва малко неща, добре ги разказва и се чувстваш, накрая се чувстваш удовлетворен от това, което си видял. Дали ще е епизод 4, 5 или 6. Докато в първите три епизода, в новата трилогия, там имам чувство, че трябва да разкажем много неща. Там е дигитално порно. Може ли аз да кажа? Това даже ми е too much. Смисъл, дето каза, децата да се радват повече, ама честно ти казвам, нямам добре, да кажем, че дигиталната визия няма да обсъждаме. Да кажем, че тя е продукт на нашето време. Тогава, ако е можело тогава да бъде така, техническите, за претрупаността да кажа. Значи идеята на Джордж Лукас е така, що е претрупано, например. Няма да говоря за Special Edition-ите, ще говоря за новата, защото за там няма какво да кажа. Като апологет на новата трилогия ще кажа за това, защо е претрупано. Значи неговата идея е така, че Star Wars, това са бунтовниците, това се развива в най-затънтения край на Вселената. Те събират от ляво и от дясно. Знаме, Millennium Funko трябва да го отдадеш и да го бутнеш да тръгне. Така, доследно да бутна тази бангия, за да тръгне. Неговата идея е, че епизод 1 показва частта от Вселената, която е богатата, която е кралската особа. Тя трябва да е претрупана, трябва да е пълна с живот. Пишната, да е красотата. Това не мога да го кажа сега за новата, за Special Edition, в която той фаща всичко старо и набочва 150 допълнителни героя. Седат си нашите прекрасен кадър, добре композиран, по всички традиции на доброто кино и на картинката и почват да минават някакви CG гадове, които не помагат даже, с нищо. Освен, че не помагат, даже си личи, че са излишни. Това е, защото може и много да си знаеш материала. Да. Това, което каза, има логика. Света на приквел от трилогията наистина е много по-различен. Той трябва да излежда това по този пищен начин. Мен това ми харесва. Това е хубаво. То като идея е хубаво. Обаче реализацията му става, според мен, все по-калпава. Въпреки, че смятам 2 и 3 за подобрения спрямо първия, тая техническата ширения, която ти е вътре, става по-зле. Той става все по-стерилен художествено. И затова аз не случайно казвам, че в епизод 3 мисля, че имаш наистина само един заснет кадър, който ти е в отворено, нали, пространство. И той даже не знам дали не е бил заснет и по време на двойката. Пустинния кадър накрая. Да. Това е проблем, защото в един момент ти не вярваш, че те са в тая реалност. При Аватар това го нямаше, между другото. При Аватар беше направо много по-адекватно. Добре, ма що не вярваш, че са в тая реалност? Това ти е проблема с новата трилогия, че не мога да повярваш, че те са. Не, аз имам далеч по-сериозни проблеми. Смятам, че слабо режисирана, много слабо режисирана. Много слаба работа с актьорите. Не смятам, че актьорите са лоши, смятам, че просто не се разбират. Накрая, като се сблъскват Оби-Уан и Ана, то няма нищо в това. Абсолютно нищо не прехвърча. Ама защо? Според мен този е абсолютен мискаст. Кристенсен. Кристенсен, да, абсолютно. Той не е за мискаст. Аз не мога да коментирам това. Аз мисля такъв. Аз смятам, че мискаст. Да, мискаст. Ама защо така? Не си прав. Това по принцип е по-дървен. Че за симпатичен е окей, ама дали не е могъл да бъде режисиран, не е правилно режисиран. Или по-скоро няма потенциал да бъде, точно. Аз съм гледал други филми, които не дразни по този начин. Гледайте, това е младият Дарт Вейдър. Това е момента, в който този човек се пречупва. Мен ми харесваше идеята за страха от смъртта, за това, че искаш да задържиш. Имаше идея. Ако беше хванал... Когато се твърдеше, че е влюбен, извинявай. Не, виж, има една сцена, която. Стоме като си пасяха на зелената полянка с банка. Мислех, че няма край това, честно. Именно, исках да изрежа тия кадри, ужасно. Скоро ми харесва тия сцена, аз нямам. Ти заради Натали Портман.
Или заради ксилофона дублер. Значи, гледай сега, в третия имаше един кадър, който аз много харесвам, макар той е много сентиментален, много мелодраматичен кадър, обаче не ме ми действа добре и музиката е много яка. Това е когато те се поглеждат от разстояние, нали. Той е в темпова, мисля, че Анакин, нали, когато той вече е решил, че трябва да се пречупи, защото трябва да спаси Патме. Да, трябва да спаси Патме. Аз тогава му вярвам, между тази сцена много добре режисирана. Тя е много кратка, нямаш реплики, имаш само единствено, нали, погледи. Страхотно. 30 секунди от два филма. Така, съгласен съм, че това не е достатъчно, за да оправдае. Аз съм съгласен. Но според мен има други сцени, които са много добри. Много според мен е як сблъсъка накрая, когато Анакин вече е усъкътен. Да, да. Тогава ти виждаш наистина нападението на героя и тогава му вярвам. Това каква изненада за Стар Уорс. Имаше човек отрязан с двата крака му бяха отрязани. Едната ръка и изгорял, това не вярах, че ще го видя в Star Wars. А то се очакваше, че ще го имат. Мисля, то се знаеше. Това е на края на третата част, когато скача в... Той беше в лавата, скача и Оби-Уан му отрязва. Не си го представил така, че... Не очаквах да го видя. Това беше много силно, това беше много смело. Значи Star Wars винаги е бил PG, това беше PG-13. Първият такъв, да. Ама то не е по тоя, не е по гори. Как да не е, човек, това имаше как гори лицето му. Страхотно изглежда, да, обаче... Не да изглежда страхотно, просто е страшно за деца. Не, сцената е много яка. Страхотно като кино имам преди. Какво ми пука за децата? I don't care about the fucking kids. Да, изненадващо е, че не са удари по-високо. Ама това е за деца, тоя филм, не за тебе. Той изби дечицата, там ги имаше един. Именно, да, това беше много смело. Какво значи не е за мен, за деца, бе? Ми ти си някакъв дърт пергиш, бе, хора ви. Чисти глупости, бе. Не, бе, човек. Трябва да оценяваме Star Wars. Само да ти кажа, гледал съм Шунка, като бях на 10. Какво? Даже Шунка. Това не съм го гледал. Ранния испански филм с Хавие Бардем и Пенелопа Крус. Това си сънува нещо пак. Шунка. Човече. Шунка. Като месото. Накрая с лабут с бутове имаше брутален секс, като испанско кино. И съм го гледал на 10. И нямам никакъв проблем да имам някакви отрязани като крака. Като Килър Джо с пилет. И затова даже е слабичко. Затова си синишни елф. Както и да е. Не съм съгласен това, че е за деца. За деца да гледат анимационните филми. Не. Той иска да каже, че рейтинга му, принципно, в щатите са много стритни в това отношение. Okay. Тази сцена наистина е доста хард. Аз съм изненадан, че не е получил по-висок рейтинг само заради тази сцена и заради това, че имаш убийства на малки джедайчета там, които ще. Те не ги показват, поне те не са вказани. Според мен, много недвусмислено. Увисването на езика на Джар Джар е много по-PG. Много е фройдиско това, което кажеш. Другата според мен е също много силна в тройката. Иса Гуца! Сцената в операта е много яка. Сцената в операта е супер. Не, във втора серия, между другото, мен много ми харесва, че има едно развитие на вселената, разширение. Значи епизод 1 и старите, има няколко локации, но в епизод 2 има много готини такива елементи и сцени, които разширяват за мен вселената, които много ми харесва. В барчето, сеща се, когато отива да пита на коя стреличката, с Декс, който е уникално, виждам някакво заведение, някаква закусвание, виждаме опера, виждаме операта много е яка... Операта е в трети. Извинявам се, но добре, във втората има сцената, в която влизат в дискотеката. Да. Нощен което клуб. Е готино, да, ние виждаме част от живота в Star Wars извън нашите герои. Това много ми харесва, когато развиват така леко вселената. През цялото време си го мислиш, че е абсолютен реверанс към Blade Runner. В интересни си. То прилича. Окей. Ама на Blade Runner супер много мотива. Няма готино там. Между другото, той там играеше в Матрицата и в още един филм играеше. Питаш ли ми, не ми казваш? Питам те. Кой? Дето му казва you need to go home and rethink your life. Това е много крайна тривия, човек. Може да вярвам. Почти девствената тривия. Двойката, между другото, първият път гледах, бях много окей с нея и на второто, дето гледах, началото ми е много ми е драг. Началото е супер драг. Винаги съм го харесал повече от епизод 1, от време на време, като си ги приглеждам. По някой път епизод 1 ме кефи повече от епизод 2, съжалявам. Но ето сцената, дето видяхме за секунди в града, преследването много ми хареса. Визуално е супер. Файн. Някой готина сцена, която... Там малко трябваше ножицата да реже. Да игра. Да, може би. Значи Star Wars трябва да има задължително космическа битка готина. В епизод 2 имаш няма. Едно преследване космическо и това е. Няма. Да. Джанго Фет и Боба Фет. Джанго Фет и Боба Фет. Джанго Фет и Оби-Уан. Готино е това с звука. Не може да се съгласим, че от новата трилогия епизод 2 е най-слабия. Не. Напротив. Защо? Вот ли си? Е как? Едно е най-слабия. За мен е тройката най-невърви. Че за мен тройката... С най-великата космическа битка от всички. Може да е хубаво, просто да ни върви. Хоровите в три измерения, мога да видя. Тройката е страхотна, да. Наистина. И после като... Да. Това е много добро.
каква беше. И това е момента, когато Ян Макдармит все още не преиграва. Да. Аз имам страх. Аз обожавам Ян Макдармит. Тоест, според мен е едно от невероятните достоинства на това, че той е наистина актьорски мост, много силен между шестицата, нали? И той даже играе всъщност много млада версия, която. Това, той е момент, че го има Макдармит е супер. Проблема обаче в момента, в който той се деформира, той започва да преиграва и според мен отново Лукас го е мисдиректнал, защото това е феноменален актьор. Според мен му е казал, имитирай се едва ли не. Опитва се по някакъв начин да прави стария Сидиас, стария император и не мисля. Ама жестока човек, само като отива да го арестуват и като вай. Това е яко. Аз ти говоря за момента, все като се деформира. Тук е супер. Тук не ми пречи. Да, и когато каза. Е, точно е това. Когато каза да убие Дуко. Това беше много добре. Така че това също е сила. Другото, което е много по-силно в прикол трилогията, отколкото в оригиналната, това са джедайските двубои с мечове. В смисъл, най-силният бой е в епизод 1. Хореографията е страхотна, да. В епизод 1. Е, точно заради това. Дарт Мол е нечовешки. Дарт Мол е Боба Фет на старата трилогия. Между другото, виждали ли сте, има едно клипче, което е анализ на битката между Дарт Мол и Оби-Уан и Куай-Гон. В която всеки един кадър се спира и се така показват разстояния между замахване, което е 3 педи над главата, 6 метра пред лицето. Че не се улучват ли? Ужасно, ужасно. Да, так, само като го видиш анализирано е ужасно и отдолу пише: човече, ти съсипа най-хубавото нещо в новата трилогия. Смятам, ужасно, че до голяма степен за тази блестяща хореография за мен е визуалност страхотно е Рей Парк. Рей Парк е човека, който е причината Дарт Мол да е толкова як, нали, защото той просто физически страшно добре стои. Доста много заплашителен, наистина. Той е пълен социопат. Дизайна му е супер. Може ли аз да задам един въпрос на вместо нашия водещ, защото той нищо не разбира. Какво ви е мнението за това, че Йода се бие с меч в този епизод? Жестоко, човек. Това е един от най-изпълващите моменти за мен. Доста хора са противници на идеята, че не че е смешно, че Йода е олицетворение на мъдростта, на мира. И кой не може да се бие ли? Ма Йода е джедай, но естествено, че му е работата да падат. Супер яка, супер напълваща. Верно, това ли ви е мнението? Да. Защото доста фенове на старата трилогия твърдат, че Йода като олицетворение на душевния мир, като той е на дзен мастера. Той ще провокира. Ма това е мнение на феновете, което като не знам. Фенове... Дуку... Не, по принцип, именно. По принцип Йода в епизод 5 и 6 в Джедаите и в Империята е. Не. Е един скофял дядка, by the way. Той е на 900 години. Много е готин. Много е готин. Колко години са разликата за Йода между... Почти никаква, обаче като живееш в отчелничество, нормално ли скофееш. Той като котката на Бабуров е между другото. Аз също съм фен между другото на Йода да се бие. Кефи ме, защото по някой път е необходимо. Не може цял живот да седиш и да кажеш: о, peace brother, трябва да вземеш позиция. И Йода битката е най-добрият джедай. Дуко е много яка и между другото, това е много яко, че казваме Дуко. Едно от най-надървищите неща в приквел трилогията е присъствието на Кристофър Ли. И това е много як реверанс към старата трилогия, където имаш Питър Къшинг. Да. А Кристофър Ли и Питър Къшинг са дупе и гащи. Смисъл, те са в готическото, в жанровото кино, в детективското кино. И се появяват и двамата в тези... Двамата се появяват в доста мрачни стереотипните си роли, by the way. Но в една такава среда толкова им отива. Те си пият ракията заедно, най-вероятно. Сега може и пак си пият. Той е след малко, той е след някоя друга година. Кристофър Ли, между другото, е много, много здрав. Той ще живее още много дълго. И гледаш след 2 дена. Защо толкова се харесваш Харисън Форд? Заради самия Хан Соло или просто се подмокреш? Искаме един въпрос да зададем. Аз зададох вече въпрос. Не, това въпрос е... Добре, слушай. Искам отговор. Не и заради самия Хан Соло, защото такъв скрафи лъки нърф хърдър, извинявай, няма друг във всички галактики. Няма девойка и преди началото на 21 век, а вероятно и след това, която като на такъв тип тинейджърска възраст да гледа между звездни като ученичка на Индиана Джонс. Абсолютно. Че ти си трети клас си била. За първия епизод. След това надграждането с империята. Стига, израснала си с него. Залепила ли си снимки? Това ли е първият филм, в който го забелязах Харисън Форд и си го гледал и по-рано и ти я направи впечатление? Американски графити ли какво? Не, американски графити. Как се гледаш на кино тогава? Никога не се е давало. Не така. Апокалипсис сега. Не забравяй, ние това 10-то говорим за края на 70-те години, душа. Американски графити не е даван в България. Права си.
Своевременно ли са ги давали, смисъл, защото очевидно аз съм всеки който... Може би аналогови торенти. Малко по-късно. Имаше аналогови торенти. Малко по-късно. Примерно до година забавяне. Не, 2-3 години. Две-три години. Но идваха, аз съм го гледала на Красно село в кино с дървени седалки. Wow. Първият филм, който имам спомен, не знам дали е наистина първият филм, но първият филм, който имам спомен, че съм гледал на кино е Завръщането на джедаите. До ден днешен това ми е най-любимия в киното на Красно село, на последната спирка на 58. Няма такова кино, естествено. Между другото, от Междузвездни войни и на мен точно това ми е спомена, че Завръщането съм го гледал на кино. Завръщането... Не като първия филм на кино, но от Завръщането ние бяхме на опашка пред кино Сердика, гигантско, прекрасно кино, което просто го съсипаха. Беше жестоко кино, огромно. Носталгията. Нищо, ако сега отидеш да гледаш в кино Серика, ще то няма, той гарантираш. То няма нищо даже. Да, така, че съвременните кина са по-хубави. Така беше. Не, като отвориш това, ти да си, работиш, ти си го прожектирал у вас на чершафа, сигурно ще ти е по-яко. Това съм го правил у вас. Да, но друго си е да отидеш на IMAX да изцепиш. Да, особено Millennium Falcon са, като го видим най-малко. Да изрубчи на този звук там. На първия тизър, като се появява на края си. На първия, точно на първия тизър. Което ми напомня за една от тия трейлъри бавките, дето беше такова George Lucas Edition. Човек, точно това говорихме преди малко, че... Да. Това между другото нета избухна след първия тизър с... Някакви мечове като антена от едно време излиза, но... На Стивън Колбърт беше уникален. Оригинал фен, който бил гледал Star Wars 2 седмици преди абсолютно всички първия. Други. Да. Имаше една много яка картинка, един от мемите беше, нали, Кайло Рен си е пуснал там тройния меч, само че е във формата на свастика и следващия кадър е негър. Имам... Едно изказване, което ще скандализира светлето. Кой е актьорския връх на Харисън Форд? Чакай. Риторичен въпрос. Върха на показалеца му общо взето е актьорски връх. А, това е яко. Да, смисъл, това преди малко си говорихме там преди време с Дриновче. Харисън Форд много ни харесва като присъствие, като харизма, файн. Обаче няма много рейндж като актьор. Аз мога да разбера Харисън Форд като Хан Соло и Индиана Джонс, които са доста близки като игра. Обаче тебе кефите като актьор и някакси, може някъде да го посочиш в старост, където те кефи, нали, извън тоя младежкия, нали, тоя инфатюейшн, който си имал. Нали, нещо, което чисто актьорски ти стои окей. През цялото време в Империята отвръщане удара си абсолютно на място. Сцената с I Know. Не само. Извинявай. Не. Окей. Това, че е много използвана и цитирана, означава, че не е велика. А има ли някой да. Има ли някой дето да не знае, че е импровизирана? Всички знаят. Така ли? Това е нормално. Не, аз по-скоро. Повече харесвам заяжданката им в ледната планета Хот, докато са в коридорите. Да, просто да. Са уникални, Иван! И между този тех е много агресивен флирт, доведе до почти инцест между Лея и Люба. Да. Е, целувка е голям праз. Е, какво това? Те тогава въобще не знаеха, бе, ти всички. И чуй. Лафера. С бол. Доста добра, да. И все пак, кой е бащата на Анакин Скайуокър? Това като... Яхме. Да, това малко... Мидихлорините. Хламидиите. Мидохламидиите. Това са космически хламиди. Не, това са лукасовата версия на митохондриите, реално. Митохондриите, да. Между другото, има... Не е лошо. Да, не е лошо. Макар ще те обезмисля, не е ми... Премахва фентези елемента. Имаше разни фентези нърдове на времето. А, Star Wars е фентези, защото нали имаш силата. Обаче силата е научно обяснена в епизод 1. Демитологизира да форс. Обаче, има в Expanded Universe май обяснено кой е бащата на... Така е. Мисля, че беше мастъра на Палпатин. Правил е секс. Не, знаеш ли? Не, Дарт Плегиас манипулира... Знаеш ли кой е? Нед Старк. Анакин Скайуокър всъщност е копелето на Нед Старк. Не беше мислил за това, нали? Плот твист, както би казал Фори. What the fuck is Нед Старк? Не знаеш Нед Старк който е. Не знам кой е. Гледайте някои от следващите епизоди на Inglourious Guns, където ще имаме Game of Thrones спешъл, така че ще разберете кой е Нед Старк. Game of Thrones. То да си ходи той. Аз ще съм водещ, тебе няма да имаш, защото ти си
тотален аматьор. Не е вярно, в интерес на истината наваксах. Така че кор за тебе. Книгите прочете. Съм гледал. Книгите не съм ги чел. Значи си аут. И другото, след лет, понеже ти си малко нали, скептичен към приквел трилогията, признаваш ли, това е малко сугестивен въпрос, че първи и втория имат страшно силен саундтрак? Ма то няма начин. Първият е супер. Няма начин да. Някой... Не би, в трети малко темата на паднали герои. Въобще, да, окей, обаче любовната тема от епизод 2 и дуела на съдбите е брутално. Абсолютно момчето... всичко, което е написано от Джон Уилямс, няма как да бъде. Не е така. Сайзния, говоря за Междузвездни войни. Какво говориш ти? Кое преди... е хубаво от Джон Уилямс? Не. Говоря за абсолютно всичко, което той е направил за Междузвездни. За Дракула може да се постара повече. Да. Не, защото по-бинш ще каже, че абсолютно всичко по 70-та. С Франко Ангела. Не ти харесва... Не, окей, обаче ми е малко... Чао. Както и да е, това беше още аргумент за новите трилогия, саундтрака е... Ти нямаш ли някакъв въпрос, който искаш да зададеш? Аз имах един въпрос, ама вече се разсея много. Разсея ли се? Съвсем леко. Това имаме един спор с Благой, много е важен, защото аз доста често мисля за това нещо. Един ден, като имам дете, понеже съм фен на Star Wars, искам да го запозная от кой епизод ще започне. Това последователност. Каква е последователността, когато ще пуснеш на дете, на приятел, няма значение, който за първи път гледа Star Wars, от кой епизод би му пуснал и защо? Хронологично, по ред на излизане на филмите. Тоест, не... 4, 5, 6, 1, 2, 3. Тоест на излизане на филмите, да. Не е по хронология на събитията. Да, и ти си така. Абсолютно съм. По същия начин ще ти обясня даже и защо е това. Защото начина по който са разказани първите три епизода, т.е. хронологично излезете първи три, 4, 5 и 6, те са по близки до младежката, възприемането на историята от младите хора. Извинявай, разсеях се. Какво? Не, наистина, какво е по-близко до младежките? 4, 5 и 6. За по-близки до младежкото, какво е възприятие за света? Това е булшит. Въобще не е булшит, ще ти обясня защо. Аз имам трима племеници. 8, 5 и 3. А ти си им повлиява сила. Не аз, майка им. 90% от мъжете правят еди какво си и... Аз не. Значи моя син, понеже хареса това. Аз влияя допълнително, въпреки всичко и тримата страшно много. Не, това не ми хареса. Дай някаква друга аргументация. Ще питам Благой, той ще ти каже естествено, че от епизод 1 ще започнеш. И let me tell you why, ще каже. И сега ще каже защо. Ми кажи ли? Значи, моя въпрос е така. От какво ще лишиш детето? От изненадата, на която Вейдър казва, аз съм баща ти? Или ще го лишиш от изненадата за това, че едно готино сладко детенце се превръща в най-големия злодей. Което е по-важен. Няма да го усети така. Такъв ми е въпросът. Защото смятай, че се реши. Всички си спомняме момента, в който казва, нали, Дарт Вейдър, не, аз съм баща ти. Според тебе не е готино. Няма да искаш да видиш детето ти как ще реагира. Не. В смисъл, ще е готино да видя реакцията, обаче, в смисъл, ако може, нали, такова да го разпулва с едно мачете и на едната половина да му... Не, примерно, ако имаш близнаци, на едното близне пускаш му в 4, 5, 6, 7, 3, на другото в другото и просто накрая... Да видиш кой ще стане. Достатъчно ако са от една зони е най-добре, да. За да можеш да направи. И знаеш какво, ако са момче и момиче, даже направо, като ги раздела да гледат, направо... Може да са Hello, Лея и това, и директно ги пращам на една момиченцето ще е прата да го гледа на Бурей от Дринов, да в разкош да израства, а момченцето го пращам пастир при Бла. Аз съм момиченцето, нали? Той да вземе момченцето. Моята позиция е 1, 2, 3, 4, 5, 6, защото самата логика на историята е така. Освен това смятам, че има и много силен момент. Ще се вдига нивото. Нали, смисъл, то всеки следващ се зарибява с момента все повече и повече. Ще му е труден преходът между 3 и 4, защото 4 е доста устарял. Да. И ще му е трудно. Обаче ще се е зарибил. Няма да има някакъв. И смятам, че едно хлапе ще зариби повече по прикол от трилогите, колкото ти звучи съвсем. Това е чисто визуално. Да, това е и отново спекулирам. Истината е, че няма верен отговор този въпрос. Да. Това е въпрос на лична преценка. Аз лично бих предпочел да ги изгледам в тази последователност, нали, ако ми е първо гледане. Да, вярно е, че изненадата за Вейдър, която най-вероятно ще бъде спойната, така или иначе. Но за мен е падането на героя и реабилитацията му е най-силният мотив в Star Wars. Това е якото на Star Wars, че основният ти герой е Вейдър през всичкото време.
Да, но... И това е много яко, в смисъл. Аз това съм съгласен. Например, мене това, което ме кефи, не че Дарт Вейдър е бащата, а че имаме един от най-големите злодеи в историята на киното. Ние виждаме Дарт Вейдър и това е олицетворение на злото. Просто е смазващ. И всички сме го. А като изгледам от 1, 2, 3, ние ще видим едно детенце как се превръща. Интересно развитие, трансформация на героя, готино, но съм лишен от, съжалявам, импакта, не знам на български кафе. Кажи си го на както ти идва, бе. Ама не просто влияние, просто силният ефект да получиш само, такъв злодей, който няма. Разбрахте, значи, като Ханибал Лектър, като дете. Разбрахте, само ще трябва признаеш, че си много под властта на твой експириенс в тази, по тази линия. Това някак да. Да, няма казвам, да. Именно. Затова казвам, че няма вера. Аз съм съгласен, че няма вера. Казвам ти моята гледна точка. Искам моето дете или ето. Кур за хобит. Властелина. Властелин, естествено. Винаги властелин. Не, мисля, че при хобита не е толкова силно, защото там е различно. Там обаче наистина е хобита е преди властелин, той е писан наистина преди това, докато прикола не е... Ако си изгледал, ако гледаш първо хобитите, после някои закачки в властелина ще ги схващаш. Докато не, ако просто не си чел и започваш от властелина... Не, необходимо да гледаш хобита, да, те са ужасно различни истории и слава богу. Най-малкото това с една история с Драко, аз нямах нищо общо с това, нали? Ако не си чел и просто гледаш фелшипа... Сега ще ти кажа защо не, защото ако аз имам някакви деца, за добро или лошо, първо ще са чели книгите, те ще са ги чели в последователност. Първо Хобит, после Властелина на пръстените и така ще гледат всички. Ти ще ги тормозиш, ти ще ги държиш като Хари Потър под стълбите да живеят. Ще са на верига и така. Не случайно каза за Разрождените дни, че са Хари Потър и Смигъл убива Диагол. Аз ти казвам, че сме Агол и Диагол, защото така са книгите. На български е да. И Амгъл. Да, добре, Галам, да, и Билбут Торбинс. Знаеш кое ново ме дразни? Кое? Феновете, които си мислят, че това е тяхно нещо, тяхно собствено притежание, да имат по-меродавно мнение от човека, който го е създал. Това го казвам от личен опит, като непрекъснато някой в коментарите, не само на сайта и на Inglourious Guns, той знае много по-добре от това, от нас, какво трябва да се направи, защо е трябвало да стане така и всякакви други такива. Ние имаме, не Джордж Лукас, извинете, курс за Джордж Лукас, той нищо не разбира, пълен тапак, съсипа ми детство, това е нещо, което той си е направил. За него си един вид, искал да разкаже тая история от някакво вътрешно чувство и просто света, нали, кликнали са нещата, света е поводял и го харесва. Но той решава, това си е неговото нещо, значи нямаме право да го обсъждаш. Имаш право да не ти харесва, но нямаш право да кажеш, то пълен помяр трябваше Дарт Вейдър да не ви казва. Няма прикол трилогия, край, не съществува. Има едно в интернет, малко ще го цитирам, не много точно. Една графика, в която пише Star Wars не знам си колко милиона, Индиана Джонс не знам си колко милиона, измислил това, от него е тръгнал ILM, Skywalker Sound, Pixar, измислил не знам си какво, LucasArts, не знам какви игри, всичко, което е тръгнало от него. И отдолу пише, but I don't like his new stuff, fuck this guy. Разбираш? Някой такова е един вид, е някакъв Jesus на киното, обаче не ми харесват новите епизоди. Джар Бинкс. Те хора са фундаменталисти, да, и е малко смешно с тези програми всъщност. Най-малко, че ако просто не ти харесва филма... Да, бе, не ти харесва и на мен. Индиана Джонс не е изнасилен, нали, макар че епизодът на Саут Парк е гениален. Ако просто не те кефи, мога да не го гледаш. Индиана Джонс е добра аналогия, защото отново е създаден от Лукас и отново Лукас го наебава. Да, и да казваш. Нали, заради четвърта част ли? Тя не се е случила. Индиана Джонс, между другото, също както говорихме, че Star Wars също е вдъхновен от много стари неща и филми, нали, и Флаш Гордън и па. Индиана Джонс пък е... И Куруса. Индиана Джонс пък ти е Джеймс Бонд формулата. Е, да. Едно към едно. Точно така, те си го казват. И между другото, това е... Аз съм изненадан, даже тъпо е дори, че... Толкова малко опит имало да се направи малко по-дълъг франчайз. За Индиана Джонс той допуска да бъде един, защото Харисън Форд е Шон Конери, нали, Крис Прат може да бъде Роджер Мури и прочее. Това може да се получи много добре, но за Индиана Джонс е важно да имаш як МакГъфин. МакГъфин е много важен. Но това е Индиана Джонс. Но това е Индиана Джонс. Да кажем за Стар Уорс. Да. Какво да кажеш за Стар Уорс? Друго може. Стар Уорс е такова. Фасинейтинг сага. Кой ви е любимия епизод от сагата? Епизод като секвенс ли? Не. Най-добър и най-любим според теб. Най-любима сцена и най-любим епизод. Империята. Империята. Ти си империята. Ама секвенс или само епизод? Не, кой ти е любимия от шесте? Ими между 5 и 6 съм. В смисъл и 5 и 6 може би на... Ще се изпитваме ли да закръглиме към шестица или няма да се изпитваме? Добре, значи...
доведи ми 4-5 човека, ама колко ми? Аз че бих предпочел петиците. И двамата, ен самолета, не ен са много, ка самолета и двата червени. Да, точно така. точно така. Моя най-любим, така, който обичам да си гледам най-ново, често си пускам повече сценки от него, ми е Завръщането на джедаите. Казах преди малко, нали, гледал съм го за първи път на кино, това ми е първия спомен. Много го обичам. Но ако трябва да избера кой е най-добрия филм с вечния спор, епизод 4. За мен не съществува. Съгласен съм, че Империята в много отношение е по-добрия филм, но не съществува спора. Епизод 4 е най-доброто. Епизод 4 е добър с това, че е оригинален, нов. Той създава цялото нещо, но смятам, че епизод 5 надгражда страшно много. Освен това, той предлага ужасно нестандартен сценарий, в който ти имаш абсолютен даунфол на всичко, което си очаква. Ти отиваш да гледаш продължение на Star Wars и излизаш... Тоест, той е добро, само защото деноминира целият първи филм? Излизаш депресиран от филм, излизаш и си кажеш, вау, това не е случайно най-слабия като посещаемост филм от 6-те. Нали, окей, инфлацията няма борима, приколите ги махам, но от оригиналната трилогия той е единствения, който не е направил над 300 милиона. И това е филм, който не е в услуга на зрителя. Обаче не си ли забелязал, че други втори серии имат по-малко от първата Абсолютно, само че тогава ще обясниш третия. Обикновено третия пада по втория. Не, обикновено третия надгражда втория. Трябва им... като бокс офис. Да. Склонен съм да поспоря. Да, ако не си матрицата. Но ще забием. Третия винаги изкара повече от втория. Jurassic Park. Jurassic Park е зле. Ето, виж, ти ми дай пример, аз дал. Отклоняваме се. Това е, което ще ви кажа. Петицата за мен е най-добрата, защото тя не повтаря формулата на първия, изобщо не повтаря, нещо повече. Едни от най-смислените сюжетни нишки са именно започнати в петицата, едни от най-смислените characters там се появява за първ път императора, там се появява Йода, там имаш връзката, в която Люк израства и усещаш, че той може да се превърне в баща си наистина. Ама няма Оби-Уан Кеноби, най-вероятно. Ама знаеш кой има? Имаш Оби-Уан Кеноби, знаеш кой има? Знаеш кой има? Но трябва да призная, че шестия ми е по-любим. Ако трябва да изберем кой да гледам повече пъти, ще е шестия. Yes. Освен това, любимата ми сцена от всичките възможни филми е в шеста част. Това е когато... Коя ти е сцената? Когато Вейдър се обръща, смисъл, когато Вейдър убива императора. Това е момент, в който Люк моли за помощ баща си и той... Той е драматичен. Тая сцена е много драматична, аз като бях малко... Какво ще кажеш за това, че сега вика ноу? Ужасно. С връзката с първия? Ужасно. За ноу ли? Защото не си свикнал. Ти имаш дори самия звук, брат. Ти може да не гледаш картинката. Няма нужда да ми го обясняш. Ти може да не гледаш дори визията, само по звук си го представяш. Толкова, нали, ти е познал. Само исках да добавя, че в епизод 5 се още един от новите герои. Това е Лайнел Ричи. Ландо, който е... Няма как да не оцениш този феноменален мустак, който абсолютно, значи този шоколадов герой с това страхотно мустаче, толкова за времето си е актуално, че е просто взема чик магнет. Не е потен. Чик магнет е това. Hello, what have we here? с това, как се викаше, пелерината, абсурден. Смуфи. Той е в известен смисъл е Хан Сол. Именно. И точно това го прави толкова як, защото не повтаря Хан Сол, нали, характер е сходен, но имат, нали, между дваната има търкане и така. Търкане? Има между двамата търкане. Но има фрикшън между двамата, но той не повтаря в лошия смисъл Хан Сол. Той е по-скоро някакъв негов антипод, това, че си прилича с него много. И се получава, нали, малко алфа мел, нали, битка между двамата. И е много, много приятно. Но в шестия също го има, даже там Ландо е малко доста по-различен всъщност. Той реално е Хан Сол, както беше в началото на епизод 4, нали, когато е един такъв. Гледа си интереса, нали, през цялото време и в лека полета. Което е готино. Много е яко, естествено. Да. При Ландо го има, само че отне два филма още взето. Кое е нещо, което най-много бихте искали да видите в епизод 7? Не говоря за конкретен герой, а нещо като елемент. Независимо какво е. Може да е персонаж, може да е сюжетна линия някаква, може да е ефект някаква. Не обичам такъв тип въпроси. Ще ти кажа защо. Така по този начин... натоварваш прекомерно очакванията за нещо, което предстои. Аз искам да бъда изненадана. Не искам. Не искам да си казвам предварително, искам да видя това. Аз искам да видя Millennium Falcon. И то да е в действие. Това кажи. Окей, това кажи. Аз това искам да ти кажа. Не ме разбирай. В някакъв як екшен, в Империята екшена с Millennium Falcon е супер. Дето между маневрира, между Стар Дестройерите в астероидното поле. Точно това исках да кажа. Не ти говоря за нещо конкретно, което е... Аз това искам да допълня. Нещо, което ще те изпълни много, ако го видиш. Аз имам две неща. Искам да има зверска космическа битка, като в тройката, направена в ретро стила на старите, защото има
доста прекалено CGI, някакви роботчета, меми-меми, дето правят... Е, такива искам да са изчистени, да бъде изчистена космическа битка, ама яка, мръсна, гадна, като... Зърната. Да, зърната. И бяха всичките отчукани. И нова яка битка с мечове. С този тройния. Той да ги развърти. Той ще, да, той ще ги развърти. Това, което за мен е важно, е момента в 4 и 5, когато имаш прехода между поколенията, нали? Люк, към, т.е. от Оби-Уан, Бен Кеноби, който предава щафета на Люк. Е, той е момент, той е много фин момент, искам да я предавам добре. А щафетата, това е готин, това е драматургично. Това е нещо, да бъде, което добре. Е точно драматургично, да трябва да бъде добре. Трябва да бъде... Като в Star Trek, много добре го направиха Star Trek. Как рестартираха поредицата без да обиждат старото по нов начин? Беше страхотно, ако и така го направят. И за това му вярваме на именно за това човека. Джей Джей е супер. Той не знам това да го измислил, но той поне е адекватен. Уорънс каза да не се нарис. Това мен много добре ми действа. Поговорихме си, със сигурност може да си говорим още с часове на тази тема. Той е като, какво правиш ми, добре съм. И да си говорим за Star Wars тогава. Нали, няма как да изчерпим. Искам да благодаря на... Добре, няма да им благодаря. Курс Димитър Дринов, курс за Бога Иванов и благодаря на Светли, че най-накрая се появи, че отдели време, че можа да се включи така актуално, хубаво да се разтече за Харисън Форд и... Не, това е най-важното, Най-важното е, че тя има рожден ден, нека да поздравим. Да, всъщност в момента на тия снимки вече има рожден ден. Светли, пожелаваме ти як Стар Уорс за... Пожелаваме ти Харисън Форд, независимо от възрастта, да просто ти го пожелаваме. Да. Той е устарял добре. Да ти се случи. Да, може даже да ти направим шоколадова като Ландо торта, обаче с окусмяването на Чубака и с вкуса се пак на Харисън Форд. Въпреки всичките лайна, които натрупахме на торта, ти си окей, само защото има вкус на Харисън Форд. След като ти знаеш какъв е вкуса на Харисън Форд, имам вяра. Еми да. Оги ми е казвал. Оги си е близка от Харисън Форд. Има вкус на сълзи в... Сълзи под дъжда, нали? Добре, супер! Да сложим край на тази банална фенщина, нърщина Star Wars. Благодарим ви, че бяхте с поредния епизод излагация на Inglourious Cunts. Коментирайте, хейтвайте ни, плювайте ни, каквото искате правите, шервайте ни, сабскрайвайте, каквото ви дойде на душа. Inglourious Cunts е за вас и за нас най-вече, сега някакво се лъжим. Бъдете с нас следващия път. Няма да издавам темата. Благодаря отново на гостите и нека силата бъде с вас. Чао, чао!